Връщаме се към темите от Пловдив. Майстори на графита изрисуваха върху стените на Пловдивското читалище Съвременник 1986-та лавици с книги. Инициативата е по проект на читалището и пловдивски бизнесмен и се финансира по направлението Творческия Пловдив в европейски измерения на Общинска фондация Пловдив 2019. Проектът е озаглавен «Зона на креативността» и отразява виждането на двете партньорски организации за съвременен дизайн в градското междублоково пространство за децентрализация на културния живот. Идеята на инициаторите от читалище Съвременник в Тракия е да се създаде нова привлекателна градска зона на открито за провеждане на иновативни културни събития. Така стените на читалището се превърнаха в красива библиотека с книги, а пространството около него в нестандартна сцена от дървени скари и пънове, приспособени за сядане. Проектът е в рамките на 5000 лева, който е спечелен от читалище Съвременник и младия талант, който след малко ще говори за неговата работа. Виждате, може би, и красивите също изпълнения на така наречения кораб, дървото, което скоро време ще бъде завършено. Проектът изглеждаше много добре на хартия, сега като гледам се получава още по-добре и така с съвместни сили решихме, че можем да го изпълним. Това беше един от най-странните ми проекти до сега, защото днес на стените бяха доста разнообразни, имаше доста, нали, не е като просто едно право голямо платно. В зоната ще бъде монтирана и свободна екобиблиотека с издълбани рафтове в дънер, стабела, вземи или остави книга. Дървото ще бъде бъдещата библиотека. В него всеки ще може да оставя и да взима книги, когато пожелае. И естествено, надяваме се все повече и повече такива дървета да има. Тук е много интересно. Може да си прочетем няколко книжки, да разгледаме. От читалището не се притесняват, че книгите може да бъдат откраднати и затова те няма да бъдат прибирани през нощта. Авторите на проекта също смятат да идват тук, за да четат. Те ще осигурят 10 таблета и безплатен интернет, за да може да се чете и онлайн. Откритата читалня ще бъде завършена през септември, но и сега тя вече събира любопитни наблюдатели, които един ден може да станат читатели.